Аплодисменти за дамска камерна формация Music Enjoy и концертен състав на детска вокална студия Music Enjoy. Пълника за вас Бяла Коледа. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, добре дошли на коледния концерт на Народно читалище Паисий Хилендарски 1870. Както всяко голямо семейство, и ние самодейните артисти понякога имаме малки разногласия. Все пак, кой да пее първи, кой да започне с танца, кой взе последното парче от тортата на репетиция и така нататък. Но всичко това се забравя, когато светлината на Коледа озарява сцената, а ние се обединяваме, за да ви подарим една вечер пълна с настроение и красиво изкуство. Коледните празници носят със себе си топлина, светлина и надежда, а нашите състави вложиха сърце и душа в подготовката на този концерт. Всеки един от нас, независимо дали на сцената или в залата, е част от нещо по-голямо, което ни обединява. Със съвместната си работа и стремеж към съвършенство ние успяваме да сътворим незабравими моменти, които ни свързват още по-силно и ни правят по-близки. Благодарим ви, че сте с нас и се надяваме да усетите топлината и духа на тези празници, които споделяме заедно. Нека този концерт бъде израз на нашето благодарствено настроение и общото ни желание да създаваме красота, която да обогатява и радва. Нека започнем с усмивка и тя да ни озарява всеки ден. От снежинките преминава към едно весело и игриво изпълнение от малките танцори на балетна формация Денс. Погледнете ги, те са като малки пиленца, готови да ви пленят с радост и енергия. Танц пиленца Шостакович, хореограф Евгения Добрева.
Време е да се насладим на красотата на класическата китара. С изпълнението на Вирджиния Сидерова ще чуем етюд от Матео Каркаси, който ще ни пренесе в свят на хармония и изящество. Сега посрещаме на сцената Зорница Георгиева. Ще се насладим на ритмите на рактайм стила, който съчетава енергия и плавност. Зорница Георгиева ще ни завладее с виртуозността си на пианото.
Сега нека затворим очи и се потопим в снежен сън. Изпълнение, което ще ни отведе в зимния свят, където всяка снежинка разказва своята приказка. Снежен сън изпълнява концертен състав на детска вокална студия Music and Joy. Коледа е време за пожелания и хубави мисли. А Крисия ще ни поднесе една прекрасна комбинация от пожелания и класически ноти, които ще ни затоплят сърцата. We wish you и Andante Grazioso. Крисия Игуева.
Коледа е в сърцата на всички. Тя е не само едно време за подаръци, но и време за споделяне на любов и радост. Ния и Илина ще ни напомнят, че Коледа трябва да бъде във всеки ден от годината. Коледа да бъде все. Ния и Илина, заповядайте! Сега е време да се насладим на танца на кокетките, който ще ни покаже елегантност и чар на сцената. Балетна формация Денс продължава да изненадва със своите прекрасни хореографии. Балетна формация Денс, танц кокетки.
Коледа е не само празник, но и е време да бъдем заедно, да пеем, да се радваш на момента. Подготвителният състав на детска вокална студия Music Enjoy ще ни напомни именно за това. Те ще изпълнят за вас Коледа е! А сега
преминаваме към по-сериозните нотки с групата за популярни песни. Те ще ни представят две изключителни композиции, които ще добавят малко емоция и дълбочина към вечерта. Печални хризантеми и Старият ерген, група за популярни песни с ръководител Валентин Славов.
След емоциите, време е за още малко ритъм. Цветни ритми ще ни потопят в традициите на българските народни танци и ще завъртат всички нас с ритъма на двете изпълнения. Стигаме се Момнеле и Виталово хоро.
Димитър Андонов ще ни представи две произведения, които ще събудят дълбоките ни размисли. Нека се насладим на звуците на китарата. Размисъл от Тибор Зюсер и Анданте от Матео Каркаси. Димитър Андонов. Нека чуем класическата Карл Апелс, изпълнена от Йоана на пиано. Това изпълнение ще донесе енергията и магията на празниците право до вас.
Няма по-коледна песен от White Christmas, която ще ни поднесе смесен хор черноморски звуци с диригент Валентина Георгиева и съпровод на пиано от Марияна Тихолова. Те ще изпълнят този класически хит и ще ни накарат да мечтаем за бели празници. А след това ще чуем раждането на млада Бога. Oj, koladelle,
сега нека се потопим в магията на ангелите. Балетна формация Денс ще ни покаже как ангелите на Коледа носят мир и светлина. За пианото сяда Вероника Бабич, която ще изпълни за вас Алелуя.
изпълнение, което ще ви пренесе в сърцето на Коледа. Щедрик, една от най-обичаните коледни песни, ще ни зарадва с уникалното изпълнение на дамската камерна формация Music Enjoy. Празникът продължава с танц, който ще ни отведе до морето и неговите вълни. Танцът на вълните ще завърти зрителите в ритъма на красивата хореография на балетна формация Денс.
И ето го моментът, който всички чакахме с нетърпение. Цяла вечер, както знаете, споделяме с вас чудесни изпълнения. Но има нещо специално, което сме приготвили за финал. Един проект, който е резултат от съвместната работа на концертния състав на детска вокална студия Music Enjoy и балетна формация Dance. Това не е просто още една песен, това е нашата премиера, създадена с много труд, вдъхновение и най-вече любов към изкуството. Този проект не е само музика и танци, а и видеоклип, който е готов да бъде представен за първи път пред вас. Можете ли да усетите напрежението? Няма нужда да ви казвам повече. Сега е моментът, в който всички ние ще станем свидетели на това, което сме създали с толкова много емоции и вълнение. Коледа дойде! Благодаря ви, че бяхте част от този чудесен концерт. Нека Коледа донесе в живота ви топлина, радост и споделена любов. Весели празници от нашето семейство, Народно читалище Пенси Хилендарски, 1870 години.
Тази вечер пускаме клипа онлайн на страница на читалище Паисий Хилендарски, така че всеки, който иска, може да го харесва, да го споделя и да празнува заедно с нас. Ела от тук ли ще се върна горе? Ще има, ще го видите после.